Светъл ден продължава, уважаеми зрители. В памет на убитите Ани и Явор, близки и съпричастни, се събират днес пред Съдебната палата преди заседанието по делото в Софийския апелативен съд. Протестът им е с искане за справедливост за смъртта на двамата млади. Припомням ви, че трагедията се разигра на 8 май миналата година. Наказанието му беше намалено с 1/3 заради признаване на вина. Днес е първото заседание на делото на втора инстанция. Сега на пряката ни линия е майката на Ани, Десислава Малчева. Ще чуем от нея повече по развитието на случая и на делото. Здравейте, съболезнования, изключителна трагедия, с която ще живеете до края на живота си. Не знам какво да ви кажа, но ви благодаря за това, че не се отказвате да правите опити да не се случва това на други родители, да не губим други деца на пътя. Заповядайте в нашия ефир. Какви са вашите основни искания днес? Какво ще чуем от вас? Благодаря за поканата да участвам в вашето предаване. Всъщност това събитие, което се организира един час преди делото, е организираното инициативен комитет заедно срещу безумията по пътищата. Гражданите, които в продължение на 50 дни блокираха булеварда Сливница след загубата на Ани и Явор, показвайки своята нетърпимост към войната по пътищата. Днес отново те ни подкрепят, до нас и организираха това събиране, за да заедно да направим апел към цялото общество. На първо място за осъзнаване на огромната трагедия, която случва по нашите пътища всеки ден, и да приканим цялото общество да се обедини срещу войната по пътищата. Е война по пътищата, защото всеки ден губим хора. Имаме и апел към съдебната система. В повечето случаи това, което знаем от близки родители на загинали деца, е, че се дават изключително ниски присъди, включително и присъди, които не са ефективни. Ние искаме да се обърнем към съда и да дадем сигнал, че присъдите са един знак към цялото общество. И ако те не бъдат ефективни, когато има причиненост на смърт по причина на водача, когато има погазани права на пешеходци, на хора, когато си карал със скорост над, в нашия случай, от 50 км разрешение с 106-107 км, когато си шофирал с алкохол и наркотици, когато си взел съзнателни решения да направиш така, че да застрашиш човешки живот и се застрашил и убил вече човек, не може да има присъди, които искате да са... справедливост. Справедливост, точно така. Извинете ме за вълнението. Моля ви, всичко е наред. Концентрацията ми... Само искам да ви попитам нещо, което е много ключово, тъй като ние като журналисти, като екип, освен че се опитваме да си свършим работата и чисто професионално да предадем една информация на нашите зрители, изживяваме в много от случаите подобни трагедии, да не кажа във всички. И си говорим тук периодично. Имаме един колега, нашия режисьор, който живее в района, в който се случи, за съжаление, трагедията с Ани и Явор. И той ми е разказвал как тези гонки продължават да се случват. Различни такива мероприятия, незаконни, с висока скорост, да се преминава в този район. Какво вие може да споделите за това? Нещо промени ли се? Контрола на полицията къде е? Направиха се някои частични подобрения, като едно от най-важните и добри е разделянето на потоците в двете посоки, за да няма поне навлизане в насрещното движение. Но ние все още очакваме камерата за скорост. Година и половина почти след трагедията с Ани и Явор нямаме камера за скорост. Вярваме, че камерите за скорост не само на булевард Сливница, на всички булеварди, по които се правят гонки в София, биха предотвратили карането с безумни скорости.
Дано да има кой да ви чуе. Ние, разбира се, ще проследим събитието днес. Ще видим още детайли от вашите искания в емисиите новини. Благодаря ви още веднъж за това, че намирате сили и въпреки всичко, въпреки загубата и трагедията, се включвате в телевизионния ефир и се борите за другите деца на България, за другите родители. Благодаря ви още веднъж, Десислава Малчева, майката на Ани, също така създател на фондацията Ани Явор, протест на фондация Ани Явор с искане за ефективни присъди и по-сурови наказания. Подробностите, уважаеми зрители, днес гледайте в емисиите новини. Следват